Здравейте и добре дошли в канала ми. В днешното видео ви показвам кои са най-любимите ми продукти за всички времена, които използвам с години и които бих препоръчала и на вас. Днес съм в много розово настроение, пивам си кафенце и е време да се подготвим за морето полека. Затова и се вдъхнових да запиша това видео. Знаете, че когато пътуваме някъде, се стараем да вземем с нас най-любимите си продукти. Това са тези, без които не мога. Продукт, който съм купувала отново и отново, това е Биодерма мицеларната вода, която е хидратираща. Редувам я с розовата, която е предназначена за чувствителна кожа и винаги използвам ето тези тампони за почистване на грим. Околочният крем на Жая с козе мляко, това ми е любимия достъпен околочен крем. Просто е разкошен. Най-любимите ми продукти за устни, тези на Clarins. Обожавам гланцовете, маслата им, като това са ми най-любимите. Гланцът е в цвят 06. Оха е превъзходно на нещо много сладко и вкусно, между ванилия, какао и карамел. Супер гурме, докато това е маслото за устни в цвят 17 фиг. След като устните са хидратирани, време е за любимото червило. От години това е MAC и не отстъпва. Цветът е Thanks It's MAC и Velvet Teddy. Това са ми двете най червила в момента, които използвам постоянно и най-често ги комбинирам с молевите от NL Beauty. Бих препоръчала номер 01 и 05. Много универсални, подходящи да комбинирате с всякакви червила и подтонове. Ако ми предстои по-важно събитие и не искам гримът ми да мръдне, това е основата от Benefit Professional. Просто няма по-добра. Най-любими коректори до ден днешен не отстъпват позицията си. Това са коректорите от Maybelline Instant Anti-Age Eraser. Обожавам ги, като най-често ползвам 01, 06 и 05. Най-любимият ми фондютен е Estée Lauder Double Wear, като пробвах какво ли не, нищо не ми става по-любимо, така че хора, да, това ми е най-любимия фондютен. Любимата ми пудра, това е Java Diaries на Bourjois. Няма по-любим продукт, който нанасям с ето тази четка и това е следващия любим продукт. Тя е от Real Techniques и препоръчвам четките на Real Techniques също, те са ми най-любими. Техните бюти блендери също. Това е must combo. Любим хайлайтър, все още години наред, Mary Luminizer от Tabaum. Любимите ми брокатени хайлайтери с Wet Effect. Fenty Beauty Diamond Bomb, това ми е любимия хайлайтер от Rihanna, или Space Cowboy на Urban Decay, като аз го имам в палитра. Ето го тук, просто разкошен. В момента е в началото на окото ми. Обожавам да го използвам по този начин. Палитрата също е много сладка, между другото. Докато сме на брокатена вълна, показвам ви любимите ми брокати за очи. Те са на марката Sugar Bubba, Metal Glow се казват. И единият е в златисто, а другият в сребърно. Просто обирате комплиментите навсякъде, когато сте с тези очни линии. Тези от вас, които следват канала ми отдавна, знаят, че обожавам палитрите на Huda Beauty. За съжаление, Huda Beauty няма повече да изкарват от големите си палитри, затова ви показвам едно от малките им бижута и предложения. Това е Nude Light, като предполагам, че ще има нови попълнения. Вижте само колко ми е любима и колко много я използвам. Butter Bronzer от Physicians Formula е все още любимият ми бронзан, като го имам в два цвята. Единия е бронзър, а този мисля, че беше Sun Kissed. И използвам когато хвана тен. Choco и Glow от Coco Soli са ми любимите масла за тяло. Като Choco, разбира се, го използвам когато потъмнявам и хващам тен. Оха е фантастично на шоколад. Това ми е, може би, най-любимия продукт за плажа. Най-любимият ми продукт за тяло с стягащ ефект, това е Sol de Janeiro. Може би това ми е най-любимата формула. Блестящо масло за тяло с бял трюфел и разкошен блясък. Представете си аромата на Glow от Coco Soli, само че в супер хидратиращ и приятен крем. Любим Deo продукт, този стик на Alverde. Има много нежен, приятен аромат, буквално pure fresh, свежичко, чистичко и много нежно. Тъй като няма как да минем без аромати, ви показвам тези, които съм прекупувала отново и отново. Парфюмните мистове или спрейове на Sol de Janeiro най-любими са ми, защото обожавам да ги съчетавам с мои аромати. Най-често в последно време посягам към номер 68. Оха е на плодов бакараруш, това си представете. Захаросано, вкусно, плодово, тропическо. За море бих препоръчала Rio Radiance, а ако има нов флакон с номер, ще ви го покажа тук. За любителите на карамел и шамфастък, разбира се, класиката, 62-ката. За
любителките на чувствени ванили, номер 40, слива и много приятна дървесна ванилия. Прекрасно се смесва с Дама Бянка или всичко подобно. Това ми е любимецът за зимата, защото уха е на сладки пуканки. Също така обичам да го използвам, когато ходим на кино. Много харесвам да го комбинирам с What About Pop. Viva La Juicy, оригиналният и Gold Couture, като този предпочитам за по-хладно време, защото е с по-наситен карамел. Докато този мога да го нося целогодишно, винаги в чантата си имам отливка от него. Според мен е вдъхновил не малко аромати, дори и нишови такива. Не ми писва, просто не ми писва и като съм в розово настроение, просто това е парфюма. Gucci Gorgeous Gardenia ми напомня страшно много на Viva La Juicy и смятам, че именно Viva La Juicy е вдъхновението. Усеща се едновременно плодов, белоцветен и доста вкусен. Има ванилия, карамел, сандалово дърво, въобще всичко, което обичам в един аромат. Два любими аромата от MFK, като това е Gentle Fluidity Gold, който обожавам. Според мен това е най-приятната ванилия за ежедневна употреба. А това е може би най-популярният парфюм в света или един от топ 5, Baccarat Rouge екстракт версията, която лично аз предпочитам. Парфюмите на YSL в последно време много използвам. Много приятен протокол в цвят с лавандула. За мен това е изключително професионален и класен аромат. А флаконът ми е може би най-любимият в цялата колекция. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако подобна тематика ви е интересна, абонирайте се за канала ми и ще се радвам да оставите и коментари с вашите любими продукти, за които се сещате винаги, когато пътувате.